Росен Казаков, изпълнителен директор на Българската генерична фармацевтична асоциация. Чухте за тези споразумения в Съединените щати между фармацевтичните компании, които държат правата върху така наречената молекула на лекарствата и подобно разследване в Еврокомисията. Всъщност това какво е? Една битка между два големи клона на фармацията ли е? Добър вечер на вас и на вашите зрители. Първо бих искал да благодаря за поканата да участвам в вашето предаване. Относно въпроса за битката. Може би трябва да започнем с разяснението, че всъщност фармацевтичната индустрия се дели на два типа индустрия. Иновативна и генерична. Като иновативната индустрия изобретява, така да се каже, новите молекули. И лекарства. Съответните лекарства. Точно така. След което ги патентоват за около 20 годишен период, като в последствие имат правото на още плюс 10 години пазарна закрила в Европа или 5 години пазарна закрила в Съединените щати. И чак след това идват на пазара, така да се каже, генеричните конкуренти или компаниите, които разработват същите молекули, но ги пускат под друго търговско име или на пазара, или със същото непатентно наименование. Тоест, това е оригиналното име на самата молекула. И при по-ниска цена. И при значително по-ниски цени, без да има разлика в качеството, ефикасността и безопасността на съответното лекарство. Тоест, също трябва да се направи оговорката, че всякакви твърдения, че едно генерично лекарство е по-малко ефикасно или ефективно от неговия оригинален аналог, не би трябвало да са базирани на, така да се каже, на истинни факти, тъй като самите генерични молекули или генерични производители са длъжни да минат под същия стриктен контрол, регулационен контрол на здравните власти. Точно така, на агенциите по лекарства. Те доказват биоеквивалентност, което означава еквивалентност на точно тези три критерия. Ефикасност, качество и безопасност. И чак след това те биват допускани, биват регистрирани за продажба на съответния пазар. Просто, за да стане ясно на широката публика за какво говорим, например, аспиринът е на Байер, а всички други произвеждат ацетил, каква беше, киселина, която е същото. Но, когато фармацевтичните фирми, тъй като говорим за пари, фармацевтичните фирми, които така или иначе са враговете на генеричните фармацевтични фирми, защитават своите позиции, те казват, на нас ни трябват много пари, за да можем да измислим ето лекарството против спин или, дай Боже, против косопат или знае ли какво човек. Тогава в този спор какви аргументи изтъква другата страна, генеричните фармацевтични фирми? Трябва преди всичко да кажем, че всъщност самите фармацевтични компании, иновативни и оригинални и генерични компании, не може да се каже, че те са врагове, тъй като много фармацевтични иновативни компании имат генерични подразделения. Което е доста умно, защото... Още повече, че генеричните компании не биха съществували, ако нямаше иновативни компании, тъй като те всъщност разработват същата молекула, след като изтече нейния патент и пазарна закрила. От една страна. Но от друга страна, чисто икономическа гледна точка или от пазарна гледна точка, естествено е едната индустрия да се стреми да удължи своята позиция и своите ползи. Доминираща позиция на пазара, точно така, своите ползи на пазара и да отложи или да забави генеричната конкуренция. В този смисъл се използват най-различни методи и тактики от страна на оригиналните компании, които... За каквито ние съобщихме в материала на Ники Грозданов. Това е този сложен танц, нали? Това танго между двата типа фармацевтични компании. Обаче поводът да ви покане е, че това, ако е на макроикономическо равнище, хората ги интересува какво става на микроикономическо равнище, защото цената на едно по-евтино лекарство се отразява не само на джобовете, но включително и на бюджетите на здравните каси. Сега, какво става там? Защото ние казахме, че примерно само на Обама разходите с
скочили с 18% заради тези споразумения. Какво става в България? Влизат ли генериците на мястото на оригиналните формули и кой би могъл да улесни този процес? Благодаря за този въпрос, тъй като по този начин ще може да бъде осветлена позицията в България, но не като индивидуална страна извън Европейския съюз, а именно като страна, която е хармонизирала своето законодателство с Европейския съюз. В тази връзка обаче това не означава, че българската лекарствена политика или лекарствените правила, правилата за конкуренция на пазара, в това число регистриране на цена и включване в реимбурсен списък, са еднакви с правилата за конкуренция в другите европейски държави, тъй като Европейската комисия дава възможност на индивидуални лекарствени политики да бъдат развити в съответните национални държави. Какво може да бъде направено? В България, тъй като е част от този фрагментиран, така наречен фрагментиран европейски пазар, има различия в много отношения с другите европейски държави, има и прилики. Но по отношение на влизането на генеричните медикаменти, може да се направят няколко неща и те са свързани именно с, така да се каже, изравняване на условията на конкуренция между оригиналните и генеричните компании. В това отношение... За къде? Например, за реимбурсния списък ли? Да, за получаване на цена и за реимбурсен списък. Тъй като в България съществува така нареченото обвързване на цените на генеричните медикаменти с оригиналният референт, което означава, че един генеричен продукт, когато влиза на пазара, той трябва винаги да влиза с 20% по-ниска цена от цената на неговия оригинален референт, което според нас нарушава равните условия на конкуренция на пазара и позволява, така да се каже, по абсолютно нормативно установен начин оригиналните компании, тези, които могат да предприемат такива тактики, да следват така наречените тактики на изтласкване на генеричният конкурент от пазара, когато започнат да намаляват постепенно своята цена. До степен, че генеричният конкурент да падне под себестойност и тогава да няма интерес изобщо да съществува на пазара. Това е само българска практика ли или европейска? Не, не е българска практика. Има и такива европейски практики, които също противоречат на, тоест, вие битката на правилата за свободна конкуренция. На европейска почва или тук? И на европейска, и на национална, тъй като нашата асоциация, имам предвид асоциацията на генеричните производители в България, е член на Европейската генерична асоциация, базирана в Брюксел, и съответно работим в тясна връзка с така да се каже кухнята, там където се правят директиви, регламенти и политики. Излизате ли с предложения тук, примерно, за българска регулаторна ние работиме среда. Работиме постоянно с здравните институции. Към момента се формират няколко работни групи, в които сме поканени да участваме с наши експерти. С колко, ако бъдат приети вашите предложения, с колко би бил облекчен бюджета, примерно, на здравната каса? Имате ли такива изчисления и така да завършим? Точно конкретни изчисления нямаме, но мога да кажа, че има изчисления за Европейския съюз. И те са, че ежегодно се спестяват над 30 милиарда евро от навлизането на нови генерични медикаменти. Един резултат от секторното проучване на конкуренцията на фармацевтичния пазар, което беше проведено от комисар Нели Крус в предишния Европейски парламент, предишната Европейска комисия, гласи, че вследствие на забавяне с примерно 6 месеца до една година на навлизането на нов генеричен медикамент, европейските граждани са пропуснали да спестят над 3 милиарда евро. Тоест, прекрасен финал. 3 милиарда евро в цяла Европа. Точно така. 30% казахте по отношение на икономиите за бюджета на една здравна каса. Много ви благодаря. Следим темата, когато имате готовност, дайте знак, за да видим какво става и в България. Росен Казаков, изпълнителен директор на Българската генерична фармацевтична асоциация.